Здравейте, приятели! Вие сте с поредния епизод на предаването на площада Стишо, а днес сме 1 април. Спокойно можем да честитим професионалния празник на всички депутати, политици, министри и президенти през изминалите над 34 години, защото те непрестанно лъгаха българския народ. През това време държавата ни достига всички възможни дана във всички възможни световни класации, като хванете от демография, минете през икономика, спорт, култура и така нататък. Или иначе казано, във всички сфери на живота, политиците от 1989 година до сега ни замъкнаха тотално на дъното. От една държава, която беше една от водещите икономики в Европа, да не кажи в света, и може би една от най-силните икономики на Балканския полуостров, в момента сме стигнали до там, че яйцата за Великден ще струват 1 лев, при положение, че в съседна Турция номиналната им стойност е около 15 стотинки. Въпреки че Турция не е в Европейския съюз, член на НАТО е, но за разлика от нас си пази, развива икономиката и гледа националните си цели и идеали, гледа да ги пази, да ги постига, да се развива и да става все по-голям, освен европейски, балкански и световен политически фактор. Но за всичко това и за събитията от изминалата седмица ще си говорим в продължението на предаването, което днес ще има малко по-странен формат, тъй като няма да има събеседник, ще трябва да ме изтърпите цял един час и да поговорим или по-точно да прокоментираме нещата, които се случиха през изминалата седмица. Продължаваме веднага след шапката на предаването за темите от седмицата. През изминалата седмица стана ясно, че България отива на избори и че конституционните промени, които назад във времето направиха от сглобката, ще доведат страната до един хаос при избора на нов служебен премиер. Това заяви и президента при връчването и получаването обратно на папките с мандата, който беше най-нежеланото нещо, което един български политик, парламентарно представен, искаше да получи през изминалата седмица. Както вече казах, конституционните промени доведоха страната до там, че щеше да се стигне до безпрецедентна политическа криза, а и както коментирах през изминалата седмица, не е ясно дали и в момента няма да стигнем до там да има един скандал с назначаването на господин Главчев за служебен премиер на Република България, тъй като по несъвместимост той е председател на, т.е. шеф на един независим орган, какъвто е Сметната палата, а в същото време Европейската сметна палата не е дала становище за това дали той може да усъвместява двете длъжности. В опит да изглади всички тези малумщини, които сътвори Христо Иванов и компанията топ-конституционалисти от Продължаваме промяната и Демократична България, за пръв път в световната история за 10 минути промениха 3 закона, за да направят нещо като анекс към Конституцията, за да може да бъде избран служебен министър-председател и да се улесни работата на президента Радев. Пак повтарям, Христо Иванов сътвори нещо ново в правния мир, а именно анекс към Конституция с промяната в 3 закона. Този за омбудсмана, за БНБ и за Сметната палата, които се случиха в почивката в парламента и то само за 10 минути. Помните, по време на протести 2020, тогава един министър на Борисов, известен като Барни Ръбала, защото всички му се подиграваха с този прякор, написа една конституция заедно с изпратената в момента в Конституционния съд Десислава Атанасова на коленце за една вечер и тогава всички се подигравахме на тези хора, че си измислили конституция за една нощ, макар че ресторантьорите, техните менюта от 3 страници, ги пишат по няколко месеца, за да изглеждат адекватно. Хората написаха конституция. Тук за 10 минути направиха анекс. Или иначе казано, Христо Иванов иззе първенството от ГЕРБ по
писане на закони и конституции и по вкарване на малумщини и казуси, които са от компетенцията на Конституционния съд, който мълчи като риба, незнайно защо, след като няколко седмици по-назад не уважи подписите на над 600 000 българи за това да се проведе референдум за запазване на лева. Всъщност и за там имам едни, как да кажа, съмнения, че самият въпрос и начина по който беше зададен той и представена подписката в Конституционния съд беше направено така от организаторите на референдума, че да тушират тази тема и услужливо да помогнат на властта да си прокара идеята да вкара еврото като официална валута в България. Но това е друга тема, която ще разискваме по-натам във времето, тъй като виждаме, че в момента отново същата политическа сила се опитва на гърба на тези, да кажем, реални над 400 000 подписа и едни добавени такива по един друг начин да печели в момента гласове и отново на базата на това да се запази българския лев да си проведе следващата предизборна кампания и за парламент, и за Европейски парламент. Както и внесения законопроект или предложение за излизане от НАТО, което всъщност просто беше мимикрия на действие и един пиар. Но за това ще поговорим, както казах, в едни следващи предавания, когато вече се разрази политическата битка между различните партии и ще видите, че това, което ви казвам в момента, ще се случи точно по този начин в следващите месеци и седмици, когато партиите ще се изправят една срещу друга и всеки ще показва на гражданите своите предложения за политики, за това как ще се позиционира в следващия парламент и така нататък и така нататък. Тоест, днес сме 1 април, както казах, лъгането ще е голямо, с големи кошници и от всички страни, а сметката естествено ще я плащаме ние. Но, като казах сметка, тук да се върне към нещо друго. Плашенето с избори, с това, че ще се платят 100 милиона лева, е абсолютен популизъм от страна на Кирил Петков, Лена Бориславова, Христо Иванов и всичките опоркаджи от ППДБ, защото там, повярвайте ми, ако се замислите, потенциал от експерти няма и тези хора работят с опорки. Всъщност, за една държава винаги едни избори са по-евтини от това едно крадливо, некадърно, бездарно, нефелно и продажно управление да управлява страната 4 години и страната да потъне с милиарди. Всъщност, справката е много проста. Откакто Асен Василев се изявява под различни форми в различни правителства от служебно през няколко редовни като финансов министър, външният дълг на страната е нараснал 3 пъти и в момента е в рекордни нива, а се очаква до края на годината да стане и още по-голям. И понеже вчера гледах един от най-омразните български политици, човек, с който за нещастие, и това е голямо петно в моя живот и в моята кариера, въобще като общественик и като човек, който се занимава с обществени въпроси, Настимир Ананиев, обясняваше какви постижения финансови, икономически, макро и микро са направили от промяна. Едно забрави обаче Настимир Ананиев да спомене, като говореше с някакви абсолютни цифри. При Жан Виденов абсолютните цифри говореха абсолютно същите неща и тогава бяхме милионери. Това по някакъв начин правили ни по-богати и по-добре живеещи. Настимир Ананиев пропусна да каже, че освен всичките тези рекордни цифри, за които говореше, рекордно се повишиха цените на баничките, рекордно се повиши цената на хляба, рекордно се повишиха цените на енергоизточниците, особено на електричеството и водата. За топлото да не говорим, защото отдавна се знае, че софиянци и не само софиянци, почти всички, които ползват услугите на някоя топофикация, зимно време изнемогват и не могат да си плащат сметките. Но в София кранчето и сметките естествено са чутовни, тъй като тук се краде най-хубаво. Господин Ананиев забрави да спомене рекордната инфлация, забрави да спомене доста други рекордни неща. Забрави да спомене рекордното отваряне на ножицата между минимални и максимални пенсии, която те отвориха и как пенсионерите с тавани станаха още по-богати, а пенсионерите с минимални пенсии
още по-бедни, следствие нефелното и бездарно управление на Асен Василев, който всъщност това, което го даде като пари, това, което гласува парламента, инфлацията го изяде 3-4 пъти и всъщност направи и пенсионерите, и българските граждани по-бедни. Въпреки че в номинална стойност и минималната и средната заплата се повишиха, продуктите, които българина може да си позволи за тези пари, са доста по-малко, отколкото преди, когато тези номинални стойности бяха по-ниски. Та, такива експерти, като Настимир Ананиев и като Кирил Петков, съответно като Асен Василев, както и Христо Иванов, там като ги хванеш, те са експерт до експерт и всеки като пипне да прави някакъв закон, обикновенно сътворява чутовна мизерия, ни управляват от над 4 години. Същите тези хора до онзи ден се прегръщаха с ГЕРБ и дума и не ставаше за шкафчета, чекмеджета, кюлчета, корупция. Даже Кирил Петков си позволи да припомня на всички граждани, които са забравили, да каже, че едно от постиженията на промяната е това, че са изсветлили корупцията и дълбоката държава, т.е. зад кулисието, и всички заедно седат на първи ред в парламент. Или иначе казано, Кирил Петков директно си призна, че прегръдката с Пеевски и Борисов е просто такава, че цялата корупция стои на първия ред на парламент, включвайки себе си Христо Иванов, Атанасов, Бойко Борисов и Делян Пеевски. А Асен Василев беше пратен да бъде министър, който да покрива зулумите на въпросното задкулисие и на въпросните корупционери. Всъщност, днес излезе новина, че американски съд ще съди Асен Василев за сделките с Чаталджа и е заплашен от стотина години затвор, и това не е първоаприлска шега. Новината излезе в няколко електронни медии и в момента се върти из пространството. Естествено, няма да го чуете в новините по тъй наречените национални три медии, които услужливо от няколко дни канят само говорители на Продължаваме промяната, които с цялата си наглост искат да бъдат отново първа политическа сила и с чутовно безочие се обръщат към българските граждани, за да търсят подкрепа. Интересна част е и другата, че в едно от култовите предавания по една от националните медии се беше появила Лена Бориславова по незнайно какви причини и се оказа, че в това предаване тя е заместила Кирил Петков. Сега, ясно е, че в триъгълниците и четириъгълниците в Продължаваме промяната, менкането е постоянно и не се знае кой кум, кой сват, кой на булката пръв парапет. Но някак си е обидно за българите една жена, която по никакъв начин няма отношение към управлението, да излиза и да се кара на останалите участници в въпросното предаване. В същото предаване въпросната госпожа Бориславова изтъкна като чутовен успех на промяната закупуването на вагони, нови второ употреба от Германия, които пък в крайна сметка се оказва, че трябва да се преокабелят при една справка в БДЖ, тъй като напрежението, на което са работили в Германия, не отговаря на нашето. Или иначе казано, както го коментирах и през седмицата, за пореден път от Продължаваме промяната се хвалят с това, че те са ни направили нови европейци втора ръка и ние на всичкото това нещо трябва да се радваме, вместо да бъдем обидени. Някога, назад във времето, от ГЕРБ се хвалиха по същия начин и кмета Фандъкова, че са внесли едни трамваи, нови втора ръка от Швейцария, които били подарени по европейска програма и те ни ги дали даром, защото искали София да е по-екологична, България да е по-екологична, като условието им било те да останат зелени, за да не плащаме за тях и стотинка. Това, че швейцарците са си пенсионирали трамваите тогава по този начин и че искали тези неща, е много хубаво. Скритата истина обаче беше, че от милиардния столичен бюджет бяха платени пари за тези трамваи нови второ употреба над 2 милиона лева, за да могат швейцарците да си изкарат скрапа от Швейцария. Чудесно! В момента същото се случва и с тези чутовни успехи на Продължаваме промяната, които най-вероятно
са купили тези немски вагони, които са щели да отидат за преработка на скрап и са ги докарали тук, като ни обясняват как обновяват български държавни железници. Ако с това госпожа Бориславова, Най-Отицин, Кирил Петков и Христо Иванов мислят да привлекат избиратели, просто шапка им свалям. Тактиката им е чудесна. След това появяване на въпросната госпожа Бориславова в Панорама, аз съм сигурен, че поне десетина мои приятели, които бяха на кантар за кого да гласуват, няма да гласуват за Промяната. Което е добър резултат и аз призовавам все така да продължават да се хвалят със своите успехи в кавички. Като добавим към това и конференцията на въпросната провалена партия, която се прегърна първо с Христо Иванов, а после препра Борисов и Пеевски, и неграмотно написаните слайдове, които вървяха зад неграмотния и вече доказан шарлатанин от няколко съдилища Асен Василев, тотално разпредушиниха и малката част от граждани, които са в периферията и мислеха да гласуват за въпросните, тези съсипници и нефелници, които от 2021 година, откакто президентът Радев ни ги натресе заради сделка с Прокопиев, до момента съсипват държавата по абсолютно всякакъв начин. Гнусното е, че въпросните тези първо откраднаха енергията на протеста, като се именуваха партия на промяната, партия на протеста и не знам още какво. И едните и другите в тази позорна коалиция ППДБ. Но всъщност, дайте да си говорим истината. Тази коалиция е проформа, тъй като още в ранен етап Кирил Петков, Асен Василев, Лена Бориславова, Калина Константинова и така нататък, всички тези лица, ако мога да кажа, на Продължаваме промяната, са учредители на Да България и просто нереализирани кадри в тази партия. Както и нереализирани кадри в правителствата на Борисов назад във времето, които стояха по кабинетите на Румяна Бъчварова като съветници. Такива има и в Да България, такива има и в Продължаваме промяната. Или иначе казано, самото появяване и лансирането на тези формации от страна първо на президентството, второ на посолството, ясно показва, че всички са в един кюб. И дайте да си говорим истината. Погледнете всичките тези лица, които стоят зад Кирил Петков и Христо Иванов. Че нима те не крепяха правителството на Борисов назад във времето през 2014-2015 година. Помните реформаторския блок и помните, че всички произхождат от там. Помните, че тогава същия този нефелник, който се именува като пътен експерт Настимир Ананиев, пишеше закони за движение по пътищата и тогава пишеше ги и в тези парламенти, в които беше, а войната по пътищата все повече се увеличаваше и не стигна чутовни размери. Въпреки хвалбите на нефелният също министър на вътрешните работи Калин Стоянов, който стана ясно, че си е просто едно назначение на мафията, която овладяла силовите структури в българската държава. И тук иде да отворя скоба и да кажа, че още когато този индивид, който е информирал, криел е нотариуса и е съдействал по всякакъв начин на дълбоката държава и на разни такива групировки, срещу които Кирил Петков скача, още с неговото назначаване и назначаването на онзи другия Златанов, който биеше по протестите и нефелно също управляваше всички тези охрани, тогава изпълняваше поръчките на Борисов и Певски, бе назначен за шеф на гранична полиция. Гранична полиция, която под ръководството на Златанов се издъни няколко пъти, а той ни бе представен като експерт, видите. И за това тук отварям тази скоба и казвам, в ППДБ експерти няма. Няма хора, които да разбират от вътрешна сигурност. Няма хора, които да разбират от външна сигурност. Няма хора, които да разбират от финанси, икономика, образование, медицина и така нататък. И веднага се аргументирам. Сламеният министър-председател Денков, който за радост си заминава и няма да пътува, е един от хората, които са писали образователната програма на ГЕРБ назад във времето от 2009 до 2017. Същият този съм му провъзгласил се академик по сапуните, шампуаните и препирането на мутри, тръгна да обяснява
и да критикува собствената си образователна програма и да говори за реформи. Прави ли ви впечатление, че десните жълтопаветни, откакто са се пръкнали, откакто са се случили всички тези промени, непрекъснато говорят за реформи? И ние 35 години непрекъснато се реформираме и реформираме това, което те са реформирали, и то става все по-нефелно, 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 и ние копаеме поредно дъно. Виждате какви са конституционните промени. Интересно обаче защо Конституционният съд, след като отхвърли референдума за лева и еврото, в момента услужливо мълчи за конституционните промени и жалбата на президента Радев по тази част от промените в Конституцията. Интересно е дали Конституционният съд ще има тъй наречените държавнически и политически топки след седмица или две да се произнесе и да каже, че тези промени са противоконституционни и всъщност карват държавата в дълбоки законови или конституционни кризи, да ги отхвърли и да върне стария текст на Конституцията, в която служебните правителства се назначаваха от президента. Имайте предвид, че служебното правителство, което е назначено в момента, и това, че парламента продължава да работи, не дължи по начина, по който е написана тази нова конституция, отчет на почти никой. Той не отговаря пред президента, тъй като не е назначено от него. Президента не може, т.е. той е назначен от президента, но той не може да носи политическата отговорност, тъй като изборът не е негов. Изборът той е принуден да избере един от 9-10 човека, които са възможни, но пак казвам, избрал е човек, който всъщност ще има законодателен сблъсък с европейските закони и европейските правила, тъй като Европейската сметна палата не е дала становище дали той може да усъвмести двете длъжности. Същото нещо като с Гюров, който беше предложен и който Продължаваме промяната, искаха да направят служебен министър-председател, но от БНБ бяха малко по-умни и изпратиха искане с питане за становище до Европейската централна банка и стана ясно, че Гюров тази функция не може да изпълнява. Въпреки че тук пак казах, направи се един анекс към Конституцията, който трябваше евентуално да му позволи. Но това пак беше за обикаляне на закони, както обичат да правят от Продължаваме промяната и ДБ и чутовната юридическа мисъл на Христо Иванов, с която той измисли назад във времето комисия, която да пази имунитета на Певски. Помните първо записа, после комисията как се случи, имунитета на Борисов, прощавайте. После направи въпросите конституционни промени, с които да ореже не президентската институция, а функциите на Румен Радев, тъй като в момента конфликтът върви между Румен Радев и Продължаваме промяната ДБ, респективно ДПС и ГЕРБ. Когато се правят обаче едни промени, е редно да се мисли наистина дали те функционират. И когато едни промени се правят срещу един човек, а не за да се урегулира една институция, те обикновено са малумни и обикновено водят до този резултат, който го имаме в момента. От Продължаваме промяната ДБ, особено госпожа или госпожица Бориславова, каквато им е там, т.е. смисъл според мен тя им е скрития председател, защото останалите четирима са тотални нефелници, излезе и почна да обяснява как като са били сменили регулаторите, били назначени независими хора, до такава ситуация с избирането на обвързан политически премиер, нямало да се стигне. Ма, госпожо Бориславова, обърнете се към Христо Иванов, обърнете се към този, когато сменихте в Панорама, Кирил Петков, и там цялата ви юридическа мисъл, защото вие всичките сте юристи, заедно с бившата министърка Надежда Йорданова, и ги питайте, защо не съобразиха тези неща и защо вкараха тези промени преди да са сменени хората по места, т.е. хората по регулатори, по комисии, по сметни палати, по БНБ-та и така нататък. Всъщност, вие тръгнахте да ядете мед с мечката, както съм го казал и както го повтарям от месеци насам. Виждам, че и други политически лидери така ме цитират, вече се чувствам като класик. И в един момент мечката, освен че ви плясна през ръцете да не пипате меда, направо ви изяде и занули. И да ги бяхте мислили наистина тези неща по-рано, че могат да се случат всеки момент, при положение, че не сте подписали коалиционно споразумение, което вие не искахте да подпишете някога преди 10 месеца, а имахте само устна договорка и ръкостискане с мафията и с задкулисието, което вие уж осветлихте и сложихте на първия ред в парламент. Същото това задкулисие и същата тази мафия и корупционери ви занулиха, изядоха тотално и ви измъкнаха
паричките от плана за устойчивост и възстановяване под носа, защото вие искахте да го грабите и да го раздавате на вашите спонсори и фирми. И в името на това, през този план да върнете парите на спонсорите си, бяхте готови на всякакви сделки, дори и на коалиция с Бойко Борисов и Делян Певски и я обличахте като един трюфел за предгражданите и че мислите държавнически за България. Не, не мислите. И друго да кажа. В момента нямаме редовно правителство. Не виждам държавата да е в по-голям хаос от този, в който вие я хвърлихте. Дали ще е служебно, дали няма да е служебно правителството, такова дъно изкопахте от 2021 година насам всичките служебни правителства заедно с редовните, че хората започнаха в голямата си част да искат наистина Борисов да се връща, което е жалко в ситуацията. И от това нещо самият аз и хора като мен се чувствам омерзени, тъй като този модел вие обещавахте от Продължаваме промяната демократична България да го изчегъртате, да го махнете и България да стане европейска държава. Но явно само вие станахте европейски граждани, защото си оправихте доходите, оправихте си сметките, задържахте си офшорните фирми по Кипър насам и натам и се опитахте да ограбите българския народ с парите, които му се полагат заради COVID-простотиите, които вашите господари от Европейския съюз ни бяха насадили назад във времето и заради които много от бизнесите тук тотално фалираха, а други все още не могат да се възстановят. Но за това ще говорим в продължението на предаването, което ще започне малко след шапката и ще довършим темата за всичко това, което с глобката забърка предните няколко месеца, когато управляваше и когато тотално реставрира Борисов и Пеевски на върха на държавната власт и които дърпаха конците на всяко едно нещо. Както ви обещах, продължаваме предаването и продължаваме темата с това как се стигна до тук България да е изправена отново пред поредните парламентарни избори от 2021 година насам. Всъщност, още със самото си зачеване, въпросната сглобка беше ясно, че тя няма да продължи да управлява толкова дълго. Още тогава много коментатори казваха, че ако издържи до ротацията, ще е добре. Много от тях пък не вярваха, че сглобката ще падне точно когато ще се ротират премиерите, тъй като както и аз, така и много хора вярвахме и имахме информация, че Мария Габриел е изпратена тук точно заради това, за да може да контролира първо какво правят тези от Продължаваме промяната и ДБ, второ, за да стане министър-председател, да й го пише в CV-то и да се върне в Брюксел, където да заеме голяма позиция, за която е лобирал нейния съпруг, който, както знаем, назад във времето участваше първо в избиването на българските животни, заедно с една пак талантлива министърка на Борисов, Лиляна Павлова, и осигури на негови фирми част от монопола за месопреработка и продажба на месо в нашите магазини и е един от най-големите лобисти в Европа и Европейския съюз. Само че какво се случи през това време? През това време Борисов и Пеевски, бавно и полека, наистина бяха препрани от Продължаваме промяната и ДБ. Човекът, който държеше компромати за тях и който беше натиснат и се превърна в поредния бушон на Борисов и Пеевски и размен на монета Гешев, срещу когото също протестирахме през 2020 година, странно изгърмя. Не при атентата, който беше направен срещу него, ами предаден от тези, които го бяха сложили на това място. И правейки конституционни реформи в частта на правораздавателната система, Христо Иванов направи така, че Пеевски и Борисов, но повече Пеевски, се здобиха с нов техен главен прокурор. Промените в Конституцията продължиха да се пишат по този начин, че в момента пък Борисов се здоби с негов служебен премиер. И срещу всичко това, същите тези от Продължаваме промяната и Демократична България скачат
в момента. В крайна сметка, както го крепяха през 2014-2015 година, така и сега Христо Иванов, генерал Атанасов и СИЕ работиха усилено, за да реставрират Борисов и да го бетонират отново на власт. За ДПС е ясно. Те управляват винаги с всички власти, тъй като могат много добре да лавират в различни ситуации. Но да се върнем на началото и на това, което се случи през това 9-месечно забременяване и най-накрая мъртво раждане на Продължаваме промяната и Демократична България. Протестите на най-различни браншове не спираха. Скандалите и скандалните назначения в министерстви и агенции бяха почти ежеседмични и нямаше момент, в който в два поредни дни да няма скандал в управлението, в някое министерство, някоя агенция или въобще някъде. Земеделските производители бяха излъгани два пъти и тези, които бяха приближени до Борисов и Пеевски, получиха своя пай, докато малките и тези, които се занимават с медарство, зеленчуко производство и овошки, отново останаха на сухо, както се казва. Разделиха ги за пореден път и се стигна до там, че различните браншове в земеделието се изпокараха един с друг. Интересното беше, че всички тези казуси бяха решавани не от земеделския министър, не от министър-председателя, а от Делян Пеевски, който в критичните моменти се появяваше и решаваше всички проблеми, които са създадени от въпросното правителство и от неправилното разпределение, несправедливото разпределение на субсидии и пари за земеделските стопани, които в България, образно казано, освен големите, берат душа и едва свързват двата края. На протест излязоха и енергетиците, но там положението е още по-страшно, тъй като се видя ясно, че владетелите на двете частни марици са приближени много до Продължаваме промяната и Демократична България и просто подведоха своите колеги от държавната марица. Всъщност, да бъдем още по-точни и да бъдем още по-описателни за това, което се опитват да направят от Продължаваме промяната Демократична България и което всъщност ще направи услуга на Делян Пеевски и Бойко Борисов. Енергетиката в България е единствен от секторите, който не беше засегнат от гнусните приватизации, от обирджийските приватизации на Костов и мутрите през 90-те години, които тогава бяха поставени пак отвън, за да разграбят държавата. Енергетиката е един сектор, който в България работеше по един много добър начин, докато не почнаха подписванията на зелени сделки, не знам какви сделки и опитите да бъде сложена ръка върху тях. Помните, че още гурото на Продължаваме промяната и Демократична България Иван Костов продаде на безценица двата теца на американците, които, както казах и в момента, подведоха своите колеги. Същото се отнася и за тецовете на Ковачки, които по същото време, когато Костов управляваше назад във времето, бяха харизани на въпросния бизнесмен, който се появи от нищото и който от доста време трови на места българските граждани и експлоатира безобразно своите работници. И всъщност какво се случи? При протестите на енергетиците за това какво ще работят и как ще бъде преструктуриран този бранш, стана ясно, че частните тецове са се разбрали с Продължаваме промяната и Демократична България, взеха своята част от пая и бяха наслагани на добри места като обезщетение във въпросния план за устойчивост и развитие, а както стана ясно и след това, същите тези са били доста добри спонсори на въпросните политици в кавички, които управляваха България през отминалите 9 месеца. Стана ясно, че лица като Щонов, като замминистъра, който е в Министерство на енергетиката, са били работници в Контур Глобал и са управлявали двете американски централи и са се менкали назад във времето, на кой когато и както му трябва, да включително Петков ги е назначавал и по бордовете на Българската банка за развитие, ако се не лъжа, заедно с близката му Лена Бориславова, която владее цялата тази партия.
Или иначе казано, с тези си действия, с подписването на тази зелена сделка, единствените хора, които, казано по народно, ще гризнат дървото, са тези, които работят в държавната Марица. По този начин и с правенето на индустриална зона, на която да се разполагат тъй наречените соларни панели и възобновяеми източници за производство на енергия, от правителството, респективно тези от Продължаваме промяната, искаха да сложат ръка на една държавна собственост, от която те да печелят частни пари, които да отиват в техните сметки, а ние като потребители да ползваме скъпи им, неефективен и некачествен ток. Ще кажете как така некачествен ток? Ами ето как. Помните случая с ПАВЕЦ Чаира и неговите постоянни аварии. Знаете ли защо се, или т.е. да ви припомня, помня защо ПАВЕЦ Чаира беше повреден няколко пъти? Ами именно защото този некачествен ток от фотоволтаиците на депутатите минава през него, за да бъде изправен и вкаран в мрежата. А ПАВЕЦ Чаира е ползван, защото включването и изключването на въпросното съоръжение отнема 2 минути. Но при постоянно пускане и изключване на тези мощности, метала на турбините се уморява, турбините се затормозяват и авариите са неизбежни. А това се случва, защото от държавната Марица са отказали да правят това действие, пък и там нещата се случват доста по-бавно. Така че, уважаеми зрители и скъпи приятели, ремонта на ПАВЕЦ Чаира, освен че плащаме по-висок и по-скъп ток от фотоволтаици, е точно заради тях и ние го плащаме това нещо няколко пъти, за да може депутатите, които имат фотоволтични паркове и които имат поставени лица, които управляват такива фотоволтични паркове, да печелят на ваш гръб. А вие да гласувате и те да ви обясняват колко чиста, светла и красива е зелената енергия, която пък всъщност унищожава нашите гори, нашите планини и нашата плодородна земя. Всеки от вас е виждал тези паркове как никнат като гъби из цялата страна и как се унищожава растителност и плодородна почва, за да може някой да смуче от продажбата на скъп и некачествен ток. Като стигнем до това, че голяма част от тези фотоволтични паркове са стигнали до крайната си точка на годност и панелите трябва да бъдат подменени, ще видите, че екологията в цялото това нещо я няма никъде, даже напротив. Както се казва, една централа като Марица 2 ще излезне доста по-чиста, отколкото цялата тази отрова, заразена почва, която се третира с пестициди, за да няма растения отдолу, тъй като ако има растения отдолу, може да се стигне до пожари и така нататък, и така нататък, и така нататък. Ще видите, че това, което го говориме в момента, нали, ако се поразровите и в документи, поразровите се в научни статии, че това е точно така. За капак на всичко това се подписа един договор на тъмно с Westinghouse, който е милиарден и който е три пъти по-скъп от Белене за изграждане на 7-8 блок на АЕЦ Козлодуй с една технология, която не е ясно дали ще проработи, тъй като е монтирана само на едно място в света. Същата фирма е изгонена от няколко държави като несигурна и, как да кажа, недобър партньор в изграждането на тези мощности. Към това, като прибавиме и скандалите, които имаме с Русия заради войната и това, че ядреното гориво няма къде да бъде извозвано, тъй като руснаците до момента взимаха всичко от тук и го депонираха и складираха на тяхна територия, България ще се превърне и в едно радиоактивно сметище, което от властта се чудат къде да стационират, тъй като хората са настръхнали. Добавяйки и това, че сделката е на тъмно и се направи едва ли не за 24 часа, за да се угоди на Американското посолство и американските партньори, корупцията, за която говорят от Продължаваме промяната и ППДБ, е тотално на лице и те я стимулират. Като добавим това, че в тези нови мощности фигурира и лицето брат на Христо Иванов, чиято енергийна експертност стига до там да включи лампата, когато влиза в тъмна стая, за да не падне си обели носа, корупцията, схемите и всичко останало е повече от ясно. Да не забравяме и едно от лицата в борда на директорите, което пък е бил член на управителния съвет на Westinghouse България и реално ще
прави договори и ще изпълнява това, което е необходимо, за да печелят добре неговите бивши в кавички работодатели. Или най-общо казано, като съберем всичко, сметнем какво са направили от промяната, единственото, което промениха, е добавянето на нови лица в корупционните схеми на Борисов и Пеевски и опита им да крадат заедно с тях от българските граждани. И в момента, в който не можаха да се разберат за пари, повярвайте ми, не можаха да се разберат за пари, това са парите от ПВУ, а не регулатори, съдебна система, борба с корупцията и тинтириминтири, това са приказки за наивници, те разглобиха сглобката. Защото едните бяха обещали на спонсорите си пари, другите просто искат да им ги вземат под носа. Радостното във всичко това е, че всички тези неща се случиха буквално пред очите на всички български граждани и е крайно време ние да се осъзнаем, да се събудим от тази дълбока летаргия и този дълбок сън, който сънуваме и в който сме от над 34 години и на следващите избори да излезем и да накажем вкупом цялата тази политическа пасмина, която непрекъснато си менка партиите. Справка Божанов, Божанков, всъщност Бойко Рашков, Настимир Ананиев и първия ред на Продължаваме промяната ДБ и да ги изметем веднъж завинаги от политическата сцена. Тези хора реално управляват, както стана ясно от това, което коментирам в момента, от над 34 години. Под една или друга форма. Тези под една или друга форма винаги са били ГЕРБ, ДБ и ПП, РБ или каквото там искате, т.е. СДС или както обичам да казвам пъпките на СДС, които се пръсват, после се събират и непрекъснато гледат да унищожават и да грабят държава. В момента това нещо е облечено под формата на някакъв евроатлантизъм, който на никой не му е ясно точно какво е. Единствено до момента го определи Димитър Ангелов Дучето с една дума. Евроатлантизма е всъщност безродничество. Крайна сметка, ние българи ли сме и искаме ли да си запазиме държавата? Аз мисля, че да. Затова нека обърнем внимание на всички тези работи, които изкоментирах до момента и в предстоящите няколко месеца си ударим главите най-сетне в стената, събудим се и изметем, както казах, политическата пасмина от българската политическа сцена. Някой ще каже, няма за кой да се гласува. Всъщност не е точно така. На нас ни се натрапват политическите субекти, които са удобни на посолството, посолствата и нам още какво. Като се загледате, винаги има поне 30-ти партии, които участват на избори. И просто разгледайте програмите на някой от тях. Разгледайте лицата, които участват в тези партии. Вижте дали те са обществено полезни хора, дали са се грижили по някакъв начин за това обществото да получи едни нормални закони, да го защити от регулаторите, да помага въпросното лице във въпросната партия на хората за решаване на казуси, които са от квартално до национално ниво и така нататък и така нататък. Аз съм сигурен и знам, понеже ги познавам, че има доста такива хора и ако се огледате и вникнете внимателно в това, което ви предлагат тези тъй наречени по-малки партии, ще откриете за себе си хора, за които да гласуват. Така че, уважаеми българи, наистина събудете от дълбокия си сън и вижте реално какво се случва. Пролете, в момента би трябвало всички да сме свежи, със свеж мозък. Имаме лошия пример на мафията, която се сглоби през тези 9 месеца. Имаме примера на лошата опозиция, която в парламента не можа да се обедини, визирам трите опозиционни партии, за да отговори като юмрук и непрекъснато някой говори за обединение. А те, тези, които трябва да се обединяват, не го направи. Сиреч, всички тези вкупом са виновни за това, което се случи. Затова, според мен, крайно време е да бъдат наказани. Помислете върху моите думи, а това беше от мен в предаването на площада Стишо. Следващата седмица ще има, понеже днес липсваше събеседник, ще има цели двама такива, ще си говорим на различни теми, ще си говорим за различни неща и повярвайте ми, ще бъдат разкрити и едни други далавери с едно злато, което искат да копаят тук, близо край град София и искат да унищожат поминъка, земята
и живота на българи, които живеят от тези малки населени места, от Божурище до Калотина. Толкова от мен, бъдете здрави, до следващия понеделник, ваш Тишо.